какво правите? Да спа още ли спи? Та много време. Добре, ай пусни за. Сефер, иди вътре, Сефер! Станете си хората! Тилев, бегай назад, бе, Тилев! Абе, натам, бе, не натам, бе! Тилев! Мале! Тилев! То трябва да го откараш натам, да освободиш това место! Ма то фал, където вкарахте вие гола, никакъв фал няма. Вратата ли е малка, бе? Малка ни е вратата, нали? Вратата ли ни е малка, питам? Другия път няма да има шанс да се опиташ. Закъснел си, Калпачки! Закъснел си! Нема, закъснел си! Не мога. Тук става по-добре от нашето вачино. Само че трябваше да са направили бетончето така. И си за по-добре. Че в тия камъни пак ще си изникне трябва. Да. Сега вместо се сложи по аут линията. Гледай къде си, бе, Калпачки, бе! Калпачки! Какво правиш там, като не си на човека, бе? Бе... Де, бе, дигни я на втората, бе! Марио! Марио! Второ центриране, едно там, на втората града и двете са вече по... Ще се удариха тези деца. Къде иде Боби? Боби е добре, там? Ма той го целна, нашия удари, Боби го целна странично. Това не игра с топката. Ма шо му обяснява на нашия сад? Той игра с топката нашия. Да, шо му обяснява? Фаул? Няма фаул. Това ти го чупа, изчупи го, ама гледа да не ни падне на някакво дръпне. Това тука.
Пречи ми на там. Не знам, може да си ги пазиш. Ги пазя. Ако ме питаш мене, това трябва да падне. Това са стари тополи. Нещо. Не знам тук вътре, не се и куши. Може бе, може. Стана някаква беля. Ама нямам право нищо да барам аз. Като минат изборите, трябва да им кажа, вижте, дай да дойде някой. Да, а дойде да каже. Мушка вътре една пръчка и ако не излезне нищо, значи кух. Ало? Да. Защо? До сега никой нищо не е казал, иначе сега съм тук, матч имаме, никой нищо не е казал. А и аз преди влизах. Ще погледнам, ама до сега беха казали някои от момчетата. Добре, ще погледна. Ай. Ами, върнаха я. Не знам, що стана. Не, що станало, те викаш нещо да лезе. Портмоне си забрил пано тук. Вика, има вероятност тук да е в съблекална. Знаеш ли каква вероятност? Айде отгоре, оп! Това ли ни е трудно да направим сега? Това ли ни е трудно? Тук. Добре! Айде му отгоре! Добре бе, момче! Ах, леле! Не ми се говори направо, че... Нали наша? Наша бе, Пътам, пускай му бе! Айде! Нападатели. Отиде да изчистиш в тъч! Ле, стига до топката и отида да чисти в тъч. Момчета, вие... Колко часове? Спре 6 часова съм му... Давай се! Браво, момче! Съпли се, дама тук на... Нищо, ставай! Маринчо! Тилев, не усещаш ли, че ще те прехвърли, Тилев? Трябва ли да ти го казва това? Ето ти. Дениза! Само още! Добре, Калпачки, деве, Калпачки! Отгоре, бе! Дай, моля! Давай, Денис! Бутай! Това беше добре! Добре беше това! Стони навътре, стони! Браво, машина! Давай! Дай, Бака! Дай, Бане!
Дълга! Браво! Дай, Марине, дай. Добре. Играй му един на един, бе, обърни се, бе! Пас! Дай, бе, Марин! Дай, пас! Вади я, бе, Марине, с едно, бе, Марине, бе! На кой бе са, бе, Марине, бе? Абе, Марине, давах ти я, бе, завърти я, бе! Айде малко! Какво нещо искаш да ми кажеш ли? И като ти идва отзад, как е ритна напред? Вечеров, гледайте, краси! Айде, Костя, айде! Пепи, зад тебе! Бора! Бора, зад тебе, бе, Бора! Айде, Сапера, давай! Излезе, Пепи! Пепи, изтегни ги, бе! Спокойно! Марио! Гледай! Ало? И аз снимам. Сигурно ще трябва да останам тук, Кире. Добре. Не знам, бе. Той как е? Е утре тогава. Добре. Не тренировката от 6:30 до 7:30. Добре, айде. Антонио, Марио! Ти не знаеш къде си днеска, Марио! Дай, Сапер! Изтегляте, Бора! Тоби, Соласко! Дай нази! Браво! От центъра! Митко! Айде! Давай! Качай, Иване! Иво, тебе те е страх да скочиш, нали, Иво? Страх те е да скочиш, нали, Ивчо? Затова ще седиме отвън, да знаете. Бе. Иво, след като бием удар, какво трябва да направим? Кога? Като свърши мача ли? Като свърши мача, добре. Сега така не го пазиш, Мартине. Леонардо. Трябва си задна. Пепи, по-близо! По-близо. Айде, Сапер. По-близо. Грешиха, давай. Изтегни, Тони!
Игорит, най-го дръпна. Ма ми се струва, че си е 100% Игорит, най-го дръпна. Иване! Не, Йоан трябва да е там. Сашко, иди там да те пръсне малко. Сашко, Като го гледам, Хайде, продължаваме супер по същия начин. Ице, може да хайде, Ице! Ео да те видя, бе! Сашко, иди при докторова. Еле. Да, виж колко е смотан. Хайде, Ице! отбе, боли ли го? Калпачки, преди пак бехте двама. Ти трябваше да го държиш, другия те подсигурява. Ти беше на 10 метра от него, той я взема и ни наприха контратак. Трябва да сме близо, когато сме двама там, за да може да предотвратиме. Нищо, айде, айде, айде. Айде, айде. Добре, браво. Айде. Нищо, браво. Хайде, четали кесера, хайде, хайде, може! Само че не симулира да знае каква е играта. Трябва да покрути да ги скара. Това никога не симулира. Минко! Ма той ще влезне сега, така ми се струва. Хайде, писнете! Боли ли се? Добре, идвай, Влади! Отивай за смена, давай! Отивай при... Еми, то он си знае данса. И аз му казах да дойда да го видя. Е, тук на всяка отгоре. Айде, Славия. Айде, Ница, трия, стан. Браво, бе! Нищо! Нищо, нищо, нищо! Точно така. Втора, втора! Дай Богу. Стена, Денис. Браво, Ке. Дай му. Дай му. Денис, влизай. Въртя. Браво, Пепи! Давай, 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 давай. Добре. Дай, Денис. Браво, бе! Добре. Дай му на килима. Спокойно. Айде, Мартине, пребори се. Браво. Иване, стъпи! Дай! Питигни голата. Бере му топката, Иване! Вода, изтекайте. Пепи, изтекайте. Много станаха, бе, Тонка, бе. Асак, кой ще върне? Браво, Бобсане. Обърни Штерев. Кристияно! Казаха ти иди отпред! Айде, айде, давай, давай. Е, там! Путай! Излизай! Дай, Джони! Давай! Ай, мърнете, бе! Ай, играйте,
Ама ти се отказваш още 5 метра преди да иде на от линията. И щеше да си я вземеш. Каче горе, айде! Пасте на линия, красиво! Давай, давай, Ивана. Абе, не се... Далече, далече! Далече! Ле. Марине! Ай, мисли малко е! Те не са влезали второто по време в нашата половина, ти правиш! Помоги, айде за тебе, бе! Ето я! Браво, Бежански! Браво, Денис! Ей, иди най-отпред, бе, ей! На празното, ей, коце! Празното, Кристияно, ей тук, къде е Йоан? Дай, не! Ма много време чакахме, бе! Видели? Ей, виждаш го това празно место, докато не са се дръпнали, за да има дълбочина за бегане. Иначе после го запушваме. Ей, пич, как сте там, бе? Ицо! Ицо! Не сте им зазнали, бе! Марине, ти къде ще я откараш? У наша врата, бе. За сега си, Денис. Айде, Мартине! Ванка, гони си го. Айде, Мартине! Давай, Мартине! Засада е та. Йоане! Ние нямаме сила да ритнеме, бе. И какво правиме? Жени, ако не се беше отказал, тази фаш. Не я пускай да ти тупка. Да, не се отказва. Не се отказа. Тази фаш. Боби Тодоров, продължай да говориш. За първи път те чувам, говори. Подсказвай, нали? Айде, оп, на празното, Денис. Айде, Кристияно! Айде, Кристияно! Ай, погледни навътре! Вземи я, бе! Вземи я, играе, бе! Какво пази, бе? Далече вътре в страната, давай! Коце, ти си е! Кристияно! Ало. Здрасти. Да. Аз съм тук на матч и ще останам направо тук. На Кочериново съм направо, да. Виж, ако трябва нещо в групата.
После ще го върна, ама нема сега да идвам натам. Добре, айде. Браво! Марине, пак посегаш някакви... Краси, Койчуш, краси! Браво! Браво, Наси! Алекс! Абе, до тебе е куце, бе! И какво е това ритане? На 15 метра не мога да ритнеш! Айде, Мартине, браво! Взимай си я! Давай, Краси! Борей! Ванка, разменете се сбора, бе! Разменете се сбора, бе! Марине, какво е това, бе? Нема как да ти каже треньорът да на вратаро. Нема как да ти каже. Мога ти е казал бия на първата, ама нема как да ти каже това, което напри. Така че не ми се обяснявай. Винаги имате обяснение вие. Преди бия там, така стана ли?